И здравейте на всички, аз съм Gamer48 и днеска, както виждате, съм пуснал Ark Survival Evolve и мисля да започна поредица на тази игра, но за жалост съм доста тъп и се е оказало, аз още вчера започнах, се е оказало, че не съм записал. Ние с Rollcops тук играем и се е оказало, че не съм записвал и за един час вижте какво построихме. Ето, тук имаме стена, която не сме довършили още, не? Врата на Rollcops къщата и моята къща. Тук имам честове. Тук си оставям някои работи. Тук това ми е за наркотик. Тук имам честове с дърво. Тук файбър. И тук тач. Съжалявам много за това, но няма как да го върна. Но ние не сме много напреднали, не сме постигнали много. Аз съм 25 левел. Да. И искам да ви покажа Кантор. Опитвахме се ето това, тая гад, защото ни нападна и я опитомихме. Тук има пещера, но не искам да влизам, защото има много гадости вътре. А тук съм фърлил какво? Да, нарко. Семе ли какво, не знам за наркоберите. Тук имам камък. Тук флинт. И тия мисля, че бяха празни. Не. Имам стрели тук. Това е добре. Наркотически стрели. Наркострели. Сега мисля да запиша някъде около час епизода и да го нарежа на по 30 минути някъде. Едното клипче. Ето го и Rollcops. Тук е неговата къща. По-модерна от моята, но да. И да го нарежа на няколко клипчета. И така повече хора ще го гледат, защото ако го кача един час, едно клипче, само, повечето хора няма да го гледат и цялото. И така е гадно. А пък като е на поне по 30 минути някъде, става по-добре според мен, не знам. Така сега ще събираме дърво за тия честове. Трябват ни 50 дърво, тач и файбър. Ще си посъберем още малко дърво. И сега тач ще събереме. Между другото, ето ми имен. Това съм аз. Ето. Къв съм. Ако се чудите. Стига толкова сега файбър. Айде бе. Мисля в скоро време да си опитаме пиле, тъй като е много важно. И не това, но другия епизод може би ще опитаме пиле. Я да видим може ли да си крафнем. Можем два. Какво ни трябва?
дърво. Ей, левелъпнах. Ще си вдигам стамината. Тук какво да отключа? И това. И това ще отключа. Брадвата. Това. И това. За сега. Добре. Я да видим сега какво ще иска за това да си... Стон, метал и хайт. Добре, това го нямаме. Я да видим сега още дърво им трябваше. Между другото, сложил съм и FP. Какво? Щупвам се брадвата. Флинт. Сложил съм и FPS-ите, за да гледате с колко FPS-а върви в секунда. На медиум настройки, буквално на медиум. Ето сега ще ви покажа. Ето, медиум. На прозорец 1600 по 900, защото съм си изкарал и температурата за видеокартата и още куп други работи. Така събрахме флинт. Добре, я да видим още колко може да крафнем. Още два. Добре. Извинявайте, че паузирах клипа, но ми се наложи да кихна и не исках да се чуем. Сега се надявам да... То не сте изпуснали много, само крафнах тия двата честа и това беше. Ето. И сега още какво ми липсва за тия дърво. Дърво. Какво? Тач. И аз левелъпнах. Пак. Сега пак дърво и файбър. Тук между другото много бързо се левелъпва, така че файбър. Добре, посъбрахме малко файбър. Сега трябва дърво. Добре. Скоро време мисля да си направя и това салче. Добре, сега това какво пак ще трябва? Тачи дърва. Мисля да направя какво говоря аз? Максимално много такива честове, за да мога да си оставям там всичките работи. Добре. Да, пак дърво ще ни трябва. Кой не мога да ходя?
Сега пак дърва, добре. То толкова мисля, че не стигат 9 честа. Да, лева отнах. Я да не мога ли да ходя? Так мога да ходя. Ще си вдигам сега стамината. О, това ще го отключа. Gunpowder ще го отключа. Хайде бе. Cementic paste. Добре, някои други работи. Колко бавно ходя. Добре, ще се видим като стигна в моята къща. И ето, дойдох в къщата. И сега ще поставя честовете. На 7. Ще ги сложа. Какво? Що тук не мога да го сложа? Тук мога. Сега то е малко по-отдалечен от другите, но няма значение. Добре. То е тук. Така. Това тук така и станаха много чисто, но и това е така, ще го сложа. Я да видим, може ли да сложим тук? Не. Тук не може да се сложи. Един, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8 честа. Мисля, че за сега са ми достатъчни. Да, и тук ще се опитам да сложа още. Или си ги запазя за сега. Това тук. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Това също. Да. Тук има малко дърво, ще го сложа. И файбър имам. Не. И тук е тача. Хоп. Я сега и това камъните да сложам. Добре. Сега мисля да посъбирам малко хайт. За и тия буцкаливите ни трябва 10 хайт. Така че да, я видим застрели какво иска да си крафнем. Тач, флинт и файбър. Добре. Флинт. То пък дава повече стон, отколкото... Какво? Кирката ми се щупи. Какво? Дърво и тач. Добре. Толкова достатъчно, не? Добре.
стрели, какво? Файбър не трябва. Не бе. Да, толкова. Фу! Само 2 стрели мога да си. Добре, сега ще мога повече. 19. О, флинта ще ни свърши. Това камък. Маля, къде фърчат тия? О, кладен са. О, без да исках свирнах. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това също. Добре. Така, не бе. Стига. 39 страни мисля, че са недостатъчни. Изваждаме лъка. И време на лъв ходиме за додовци. Ходим. Чакайте, че мозъка ми не работи, не знам какво да говоря. Ето пък няма едно додо. Има костенурка. Кой лива е тя? Тая е костенурка. О, тя идва към брега. Така, да си сложа храна. Айде, костенурко. Добре. Добре, тук имаше много додовци. Сега няма едно. Не знам защо. Я къде е базата? Да не се загубим. А, да. Добре. О, ето има пиле. Пиле, ела тук пиле. О, и това. Какво ли беше това? Ети е брат бързо. Какво ще ти е? Как? Какво? Паразавър. Паразавър или не знам какво. Даже не мога да го прочита, защото се движи. Паразавър, не. Кой левел си? 88. По дяволите не го оцелих. Хайде с копието. Мри. Мри. Това пък ме се щупяде с брадата. Той се заклещи, добре, че се заклещи. Мри, бе! Yes! Добре, взимаме сега хайт. Маля 56 хайт, това е добре. Изваждаме си лъка.
Тук има костенурка, не, няма да закачам, защото тя 8 лева, но предпочитам да не я закачам. Какво има тамка? Какво е това, бе? О, това е някакъв тук човек в сървъра. Да. Това е някой от сървъра. Да. Добре, нека се стои тук, ще го оставим. Я да видим, можем ли да го темнем. Имаме ли наркоберита? И месо имаме. Я чакайте само да си таковам стрелите. Кой левел си, бе, пиле? 12 лева. Не, това е малък левел. По-скоро ще го убия. Да видим къде отиде. О, Додо. О, много додовци. Мали това е една стрела в главата е. Това кой да е, 44-ти. Кво? Това не го убих. Колко стрели ти трябва, бе, Додо? О, пилето, къде беше? Пиле. Не, лука. 8 лева, Додо. Добре. Събрахме малко хайт. Това е 44 лева. Какво? Това 88 лева, Додо. Това... Баси Додото. Ей! Оцелих ли го? Добре. Това трайк. 20 лева. Малък лева и това. Това 60. 68. Какво е стига, бе? Добре, сега какво ми трябва за брадвата? Тач. Добре. Какво да вдигна? Moving speed. Добре. Да се връщаме към базата, за да направим оградата. О, пие ми се вода. Дехидратирам съм. Стига, бе. Не ми казвай, че ти е падна стамината. Или че си се изморил. Вземем малко камък. Или то пък ще се претоварим. Така че няма да взимаме. И влизаме в нашата... в нашия... не знам даже какво да го нарека. Нашата къща. Я да видим кантор има ли си месо. О, няма месо. Яш кантор. Добре, вдигаме му.
Или ей това за носенето, поне да го използваме за нещо. Да може да носи повече. Така, я да видим сега какво ни трябва за тия. Трябва ни хайт имаме. 126 хайт, дърво имаме. Значи дърво и файбър. Дърво и файбър. Така, крафтваме 3. И какво? Ще ни трябва дърво. Да, дърво ни трябва. Добре, за сега оставяме файбъра. Хайде ще ни е ето в този чест. А тук малко наркоберите ще оставим. Хоп. И развалено месо, за да направим наркотици. Или дрога. Добре, то ще се направи. Сега да идем да оградиме О, изчакайте за малко. Така, върнах се. Не, те ми са тук. Това го сложим едно върху друго, не става. Добре. Това тук. И това тук. И ще ни трябва още едно, защото тук може да се влиза. Така трябва ни дърво. Явим се, може ли да го крафтим? Не, то пък ми трябва и хайти. Аз нямам ли хайт? О, аз се оставих в базата. Хайт и файбър. Добре, хайде си го оставяме тук. Не, тук е тача. Така ще сложим някоя пържолка да се пекне. А пък тия ще ги оставим да се развалят. Така. Сега аз крафнах ли го? Да, крафнах го. И тук така. Какво няма да може да се сложи? И що няма да може да се сложи? Стигаме. И защо не може да се сложи сега тук? Айде. Стига де. Добре, и така ще го сложа. Да, ето виждате, преди имидж. Тук няма да може да идват, да минават. Добре. И готова крепостта.
Да видим пекнали ли са пържолите, не бе. Добре, да хапнем малко. И да видим за това какво ще ни трябва. Значи хайт 65, дърво и камък. Аз имам майче хайт 86, друго какво? Дърво 20, файбър 40, дърво нямам, файбър имам и камък и дърво. Я вземем дърво. Добре, толкова стига. Дърво. О, там има бронто. И камък ми трябваше. Пак левел апнах. Добре, това къде да го сложим? Ей, тук ще може да го сложим. Да. Добре, и сега тук може да си печем метал. Какво да вдигна? Хиота. Добре, 30 левел. Имам енеграм points. Имам енеграм точки по-точно. 100 точки. Това е добре. Сега ще си отключим. Какво да си отключим е това. И тия броните, какво трябва? Хайт. Ония брони другите. И това за файбър ще го отключим. За стил. Добре, я чакайте да отключа тия. И ще мога да си направя такива. Во, точките ми свършиха. Добре. Това е за сега. Така сега имам метал. Имам 6 метал. Дърво. Имам ли дърво? Имам дърво. Добре. Добре. Сега такава масичка да си построим. Ако мога да си построя такова. Искам. Това какво ще иска? Метал 5. Аз нямам метал 5. Това ще е... тук няма да даде метал. Yes, даде ни едно метал. Но само флинт ни дава. О, дехидратиран съм. Добре, само камък. Тук не ни трябва. О, не бе, това. Сега ще уредне. Ще се дехидратирам.
Това е яйце. Ого, няма да се развали. Тук ще сложим флинта. Имаме ли флинт? Имаме флинт. Не бе. Добре. Имаме и метал вече. Да видим това бронто. Какво оцелих ли го? Не го оцелих. Няма да си хъбах стрелите. Добре, това мисля да е за епизода. Я чакайте да се нахраним. Това съм нахранен. Ще се напия и ще се видим в следващия. Чао за сега.